Срещу петък през нощта 2 коли бяха запалени в Бояна. Единият от автомобилите на Светла Ваташка от Сдружение Граждански инициативен комитет за Бояна. Ваташка, между другото, е свидетел по дело срещу 6 длъжностни лица, между тях и бившия кмет на община Витоша Йордан Йорданов. Сега включваме Вяра Деянова, която е там. Добро утро! Добро утро! Намираме се пред автомобила на Светла Ваташка в квартал Бояна. Жената, чийто автомобил беше взривен вчера, жената, която оглавява Сдружение за Бояна. Сдружение, което се опитва да опази територии от квартал Бояна, които смята, че е нередно да бъдат застроявани и не само. Добро утро, госпожо Ваташка. Добро утро. Едно денонощие след като се случи това с автомобила ви. Да, съвсем отговорно искам да кажа, че вече осъзнавам, че колата ми е взривена. Не е запалена, както е... Предполагам, зрителите могат да видят състоянието на вашия автомобил. Да, защото ние чухме взрив, бомба, от която се събудихме, разтресе цялата къща и след това видяхме, че колата гори. Добре, то не е добре, но така важен въпрос... 2 коли горят, не моята и още една кола, нали? 2 коли. Всеки би си го задал, защо на жена като вас може да бъде опожарен, взривен по този начин автомобила. Вие от колко години се борите за това територии в квартал Бояна да не бъдат застроявани, да не им бъде променен статута и така нататък? От 2006 година, разбирайки, че знакова градинка на булевард Бъкстон, чешмата с Томната, виждайки, че е заградена с ламаринени огради, местните хора тук се надигнахме, отидохме и попитахме какви са тия хора, които правят такова нещо. И те ни казаха, че градинката е продадена. Веднага сезирахме направихме необходимото и с много ходене по мъките успяхме тази градинка и още 5 такива имота, заедно с икономическа полиция на СДВР и прокуратурата, да вкараме нещата в съда. И в момента, от 2010 година, се води наказателно дело срещу бившото ръководство на район Витоша, кмета, който беше уволнен за корупция с решение на Столичен общински съвет, господин Йордан Здравков Йорданов. Това дело и сега на 26 февруари има дело в Софийски градски съд, 26 състав, наказателна колегия. Делото е 1926. Очевидно, добре сте подготвена по отношение на териториите от квартал Бояна. Сега обаче въпросът е такъв, със сигурност мислите от вчера сутринта относно това, кой може да е не точно извършителя, надали може така лесно да се сетите, всъщност може и да можете, колкото кой е случая, който може би е провокирал паленето на вашата кола? Няколко са случаите, защото Сдружението работи много активно. В последно време спряхме едни нови такива обстоятелствени проверки, които се опитваха да заграбят този парк. Става въпрос за парка, който е тук зад нас. Всъщност, как въобще някой може да реши да застроява в този парк? Ако желаете... И как усещате вие, как разбирате, че някой иска да строи тук? Значи, знаят хората, има някои такива служители, които знаят, че за нашите намерения да опазваме общинската собственост и зелените площи. И в случая сигнала ни е подаден от общината. За което им благодарим. Тоест общината подава сигнали на вас. Да, на мене лично. Да. Тя разчита на вашата борба. Да, Добро утро, казвам и на още един член на вашето сдружение. Как се казвате? Георги Толев съм. И не само общинските и зелените площи ние защитаваме в лицето на район Витоша, а и нашите лични имоти, които се намират в двора на резиденция Бояна. Те върнати ли са ви тези имоти? Не. Те са ни признати за собственост от общината и от поземлена комисия, но с отказ за връщане
след което ни препращат в съда и години. Това е от 1992 година до сега. И след това 2007 направиха помощен план за резиденцията, където са нанесени всички собственици по старите документи и по старите скици, които са извадени от софийската фирма Софгео още 2000-та година. Колко е голям имота ви в резиденция Бояна? Не, личният ми имот толкова ли е важен? 5 декара. Какво има в момента на мястото на вашия имот? Празен. Джунгла. Аз съм влизал 3 пъти с вещи лица вътре по повод делото, което се водеше, и всички дела, спирам с моя личен въпрос, всички дела за около 350 декара земя, земеделска, която е отнета, разполагаме с документи, заповядайте в неделя на пресконференцията, ще ви покажем с оригинални документи наши за собственост и освен това оригинални документи от Държавен архив, издадени по надлежния начин, от които е видно. Ще видите интересни думи, там цитирани, сега не желая да ги казвам, ще дойдете да видите. Живота ви се е превърнал в дела по опазването на квартала ви и документи. Сега обаче има и взрив. Притеснявате ли се, че докато се борите за зелените части на квартала и за вашите имоти, това няма да е последния подобен случай, защото очевидно има и други заинтересовани за тези части, за които вие се борите. Добро утро! Добро утро, Иван Петков се казвам. Аз също съм от Сдружението. И искам да кажа, че госпожа Ваташка е един прекрасен човек, който работи с такова желание и така е приета от обществеността в Бояна, че няма друг човек. Просто няма друг човек, който да се роди с такова сърце, да работи така активно. Притеснявате ли се за госпожа Ваташка след това, което се случи вчера и за вашите... Ние не може да не се притесняваме и за госпожа Ваташка. Ние не може да се притесняваме, защото ние сме пък втори или трети и така нататък в това сдружение. Ние заедно работиме. Притесняваме се и за нас и за нашите деца. Аз също се занимавам и отговарям за заграбените ни земи в киноцентъра, в който оценката на 1 квадратен метър е 5 евро. 5 евро. Представете ли си, 300 декара подариха на Ню Бояна филм, на Дейвид Варот. Как се опитвате вие да си върнете това, което... По същия начин ние се опитваме с дела в съда, а в това време ръководството или Дейвид Варот и неговите хора пробиват, ако не могат в столичната община да пробиват в община Витоша. Ако не могат в община Витоша, пробиват в столична община Витоша. И докато ние се бориме в съда, те получават всичко. Макар, аз ще дам едно такова сравнение. Когато ние получим една скица от Софгео, но не е написано "не важи" пред нотариус. Докато Дейвид Варот получава скица от ГИС. Получава от ГИС, която важи пред нотариуса и нотариуса издава натурални актове. И вече те имат документи. За това става дума тук. Те имат документи. Местните хора, които имат имоти и са заграбени от години, от номенклатурата, от киноцентъра, от ФОХАР, от резиденция Бояна, откъдето си помислите, от ботаническа градина. Бояна е била до руски паметник. И до днеска се знае в плановете, които ползват, пишат Красно село Боянско. Значи не могат нашите местни хора да си върнат имотите, а тези новодошлите, богаташите, дават си необходимото, купуват всичко наред и получават вече дори зелените площи. Добре, това мисля, трябва че да престане. съвсем в кратки рамки запознахме нашите зрители с вашата борба. Вие тепърва ще се опитвате да запознавате обществеността с това, за което се борите. Това е и колата на госпожа Ваташка. Оставяме ви с надеждата да няма повече инциденти около вашите намерения да опазите зелените площи тук. Това е всичко от нас.